Здравейте отново с вашите въпроси, като сега се спирам на въпрос от Денислав Михайлов, който се интересува от моята лична история в навлизането ми във Формула 1, коментарите на състезанията, телевизиите, заедно с кого и така нататък. Значи аз започнах да се интересувам от Формула 1 от съвсем малко дете, събирах всичко, което тогава имаше за нея в България, започнах да чета и списания постепенно, а когато формулата започна да се излъчва в България, това беше 92 година, просто се включих в екипа, който отразяваше състезанието, тъй като тогава се запознах с Ричард Груев и бях полезен за това, че мога да разказвам някакви неща, които са от по-скоро техническата страна на спорта. Оттам насетне формулата се излъчваше в националната телевизия между 92 и 99 година. Филип Морис тогава, навлизайки в България след смяната на режимите и всичко, което се променяше в страната, плащаха правата. После отиде формулата в ринг. Там работихме и с Стефан Илиев, и с Мирослав Николов, и с Ричи, и постепенно с Жоро Иванов след това. След това беше в BTV, където работихме с Мончил, после малко в Булсатком и сега е в Диема, които са част от групата на Нова телевизия. Така че през всичките тези години съм работил с много колеги по различен начин. Бяха излъчвани състезанията в TV7, включително с Триан и с Жоро работихме. Така че през годините, общо взето, това е бил начина, по който се излъчва формулата в България. Иначе тогава, когато започнах да работя вече като журналист, което беше 94-та година, с Юли Москов започнахме да пътуваме и по състезания в по-близките дестинации, и Муласта и така нататък, и започнах да пътувам и на надпревари. Та до ден днешен вече с списанието, което правим от 20 години, тъй че с него пък в най-голяма степен мисля, че успяхме да се доближим в близост до всичко, което се случва в Формула 1 и тя да ви кажа, че в Източна Европа, в крайна сметка, сме една от медиите, познати най-добре на всеки един в падока. Така че това беше в общи линии цялото развитие. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.